Ние решихме да попитаме всеки срещнат. Какво и как мисли? Било то на улицата, в квартала или в града. Ето какво успяхме да заснемем. Здравейте! Здравейте! Искаме да ви попитаме, да ви зададем няколко въпроса. Как е бил създаден света? Има различни теологии в света и хората, които не познават Господа, споделят, че светът се създаде от еволюция, от взрив. Но Библията има ясни отговори на всички неща, които вие се интересувате. Как е създаден светът? Аз искам да прочета част от Библията. Казвам, първата фраза в староеврейския текст на Битие 1:1 гласи Берешит. В началото, което е и заглавието на книгата Битие, се говори за много начала, за сътворението на Вселената, на мъже и жената, за началото на човешкия грях, за началото на Божите заветни обещания и планове за спасение. Космически прах се образува една планета, наречена Пангея. След това тя се разделила на два нови компонента, Лавраз и Гондвана. Те от своя страна са се разделили вече на останалите днешните континенти. Северна Америка, Южна Америка, Европа, Африка, Азия, Австралия, Антарктида. Зависи гледната точка на човека. От коя гледна точка, от коя страна иска да го погледне. Научно, философите, учените казват, защото живота на Земята се е сътворил от най-дребното, започва от чехълчето, което се разделва, размножава и вече ние човеците просъществуваме от маймуната. Но ако би било верно това, което те казват, то тогава на днешно време маймуни не трябва да има. Защо? Защото нали всичките маймуни трябва да са човеци. Нали, ако погледнем от тая гледна точка. Да. Но ако погледнем от библейски, значи всичко това, което виждаме, е творение на Господа Бога. Но всичко е Божие дело. И въпреки всичко, Бог, когато създаде човека, каза: творете и обладайте земята. Но аз знам, че 1778 година протестантството е запазено още Петко Рачов Славейков. Ако не беше религията, нямаше да има писменост, както солунските братя. Азбуката А, Б, В. А кое е най-хубавото, което е създал? Най-хубавото е човек. Природата. А човека, като не е венец? Човека е венец, обаче разрушава природата. Най-хубавото нещо е природата. Ако ние хората унищожаваме, замърсяваме, избиваме животните. Говорят се различни неща, но според Библията Бог е създал човека по своя образ и своя подобие. Той го е създал с причина, с цел, за да осъществи това, което е според неговото желание, според неговата воля. Такива сме ние циганите. Смешни и трагични. До доказване на противното. Колкото сме и смешни, толкова можем да бъдем и умни. Но уви, природата ни е такава. Искам да представим един хубав човек, отговорен за квартала. Той е създал квартала тук. Значи, той е председател на правителство на независима фондация. Правата на европейските и това. Стига, иска да даде едно интервю. Здравейте! Здраво желая! Как е бил създаден според вас света? За да питате така, би трябвало нещо да питате друго нещо. Според мен света е създадал Господ. Така. Господ създал на земята. Така. И като създал на земята, беше тъмнина. А нещо научено? След като тъмнината. След като тъмнината, това е тъмнил и светлината. Направо от кал човек. И това човек духна в него и създаде Адам. Вижда, че му е скучно и е сам. Изкарал от неговото ребло и създаде Ева. Какво става по-натам?
Здравейте! Искаме да ви попитаме как е бил създаден света. От какво е създаден света? Как е създаден света като цяло? Защо е създаден света? Без момента. От какво е създаден света? Според нас, от Господа. Според тебе, не от мен. Според мен, да. Господ е създал Ева и Адам и направил по подобие на човек и взимал тревото на Ева и създал Адам. И от тогава вече тренал светът. А нещо научно? Нещо научно. И бучка. Как е бил създаден света? Света беше преди 2000 години. Адам и Ева. Мануш, муко мануш. Шепети. Дети, най... Опастри, даме, най... Абе, веке, пастри, ти Как е бил създаден света? Как е бил създаден света? Шебети, цвета като цяло, как е бил създаден? Аз абсолютно не ходим на църква, не мога да ви кажа. Добре, добре. Благодаря ви. Приемам на лично номерата. Тепка е веднага почита си мя, ще те сподели. Добре. Ме се има за общественик, когато не кея палал, като ти врямо. Но, ах е кала Галеска, сподели с кека улица в Гетар Павина. Как е бил създаден света? Света по-научно му се приказва, че произлиза от човекоподобната маймуна. Човекоподобната маймуна. А това човек... Едно време и мало такива маймуни, сега ги няма вече. Ние ме питаме света, а не човек. Човек е произлязъл от маймуната, не е света. Именно света е тръгнал от хората, от животните. А какво най-много ви изумява от това, което е направил Бог? Човека! Шебети! Здравейте! А как е бил създаден света? Как да бил си? Много тъп! А чав, жига ти! Не пошалство свето! Ни пошалство Адам, ни пошалство маймуна! Света той го съм знал! Ти питаш кой се дава? Природата! Природата! Научно! Фантастика! Завършно, че запитате ли си въпроса защо едно в целия свят съществуват цигани? Защо няма държава? Защо няма? А, така. Айде, защо няма? Аз ще ти кажа, защото Господ най-много уважава циганите и качи на високата планина. Слушай ги на кулата. На кулата, високата кула. Добре, това е Светелин Кръчев. Шепети. Здравейте. Искаме да ви попитаме как е бил създаден света. Верно? Шепети. Верно? Шишивига! Вярно. Кой е създал света? Ти! Лили, айди. За света и луната. Как е бил създаден света? И дебето. Аз съм. Тияните на постовите, аз съм откраднат от дивите лебеди. Дивите лебеди, които се мобилизират на вампири. Самодиви, сатана, дух. Чакай. 28 държави и още една държава, които са спасени от грабване. Аз имам на десната страна слънце и десната страна белек, което аз едното слънце горе, едното е доле, защото аз давам всичко да има по лицето на земята, да има жив хлеб и да има жива вода. Аз съм Дианите на Посполите от Давидово потомство. Аз съм станал по-голем от вампири и самодивите. Аз съм безсмъртния, доколко чакаме да дойдат Америка, да дойдат подводните кораби. Няма да има грабване, няма да има, че има заводи, фабрики, стопанства, че има всеки строежи, всеки работи на 28 държави и още една държава за пробитните хора. Чакай, малко, къде? Ох, стига!